Добро утро! Епизод номер 209 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е магнит за действия. Магнит за действия, това е метафора за нещото, което има притегателна сила за да генерира действия. И нека да всъщност ви каня сега да се визуализирате, да се представите един магнит и някакви метални предмети около него. Да речем някакви камери, които са в офиса. И ако те са на различно така или на по-голямо разстояние, това, че има магнити, това, че има камери, не означава нищо до момента, докато тези камери не попаднат в това гравитационно поле на магнитните сили и в един момент просто се залепват на този магнит. Сега, ако камерите са действията, а магнита е нещото, което има мощна гравитационна сила или нещо, което е невидимо, обаче предизвиква това движение, предизвиква този устрем в камерите да се залепят за него, т.е. предизвиква някакво действие, преди да да изложа моята теза и моите размисли за това какво е и как може да се използва този магнит за действие, каня ви в рамките на 5-6 секунди да се замислите кой е магнит, кое нещо или какво е магнит за вашите действия. Или действа като магнит за вашите действия. Тоест, кое е нещото, което има такава силна гравитационна сила за вашите действия. Тоест, кои са нещата или нещото, което предизвиква действията ви без някакво усилие. Тоест, камерите, които са действията, нали, се задвижват едва ли не от само себе си. Но така, обяснението ми стана много дълго, но каня ви за 5-6 минути, за 5-6 секунди, да се замислите, да потърсите отговор на въпроса, кое е нещото, кое е магнита, който така почти автоматично задвижва действията. Или само, нали, като си го извикате в съзнанието и ви дава сила за действие. 3-4 секунди. Така, аз ще ви кажа кое е нещо, което действа като магнит за моите действия. Това са много неща, но например самия подкаст, който правя в момента, той ми действа като магнит за действие. Правя подкастите сутрин, понякога твърде рано, 5:30, 6, понякога малко по-късно, но самата мисъл да направя подкаст автоматично ме поставя в такова състояние, то вече може би се е превърнало и в навик, но да се концентрирам, да се фокусирам, въпреки че някои от епизодите, особено в началото, не само в началото на цялото предаване, а в началото на всеки един епизод, може така мисълта ми да е малко по-разпиляна, но това е поради основната причина, че нямам скриптове. Не правя скриптове за тези подкаст епизоди. Имам няколко булета, с които стартирам нещо, някакво преживяване или нещо, което ми е направило впечатление, но не си пиша дума по дума нещата, ги създавам на момента. Но и може би самия факт, че няма скрипт, всъщност на мен ми действа като магнит, защото, нали, колкото ви очаквате какво ще се появи в този епизод, очакването е почти същото и от моя страна, доколкото всъщност имам някаква рамка, ограничение по тема, ограничение по време, но без да знам точно какво ще бъде конкретното съдържание. То това е един магнит, но още по-интересното е какво в това е самия магнит. Тоест, какво в правенето на подкастите, лично за мен, примерно, ми действа като магнит, да се концентрирам, да се фокусирам и да правя нещата, които изискват създаването на един подкаст епизод. И лично за мен това е примерно този творчески елемент, т.е. изследователски, докосването, това е като четенето на една книга, която ви грабва,
знаете, че е интересна, или нова книга от автор, който познавате, но не познавате конкретната книга. И аз не знам точно какво ще се развива в самия подкаст, но знам, че този формат ще ми е интересен. Тоест, това е изследователство, това отиване, очакването на фабулата, която ще се появи, това е нещо, което... А какво е в нея? И всъщност сега това, което направих преди малко, е да ви покажа всъщност стъпките. На първо място да си дадете отговор кое е магнита, кое е нещото, което почти автоматично изисква, изважда от вас да действате, но не само на ниво, на това повърхностно ниво, а какво в него... И след това, а какво в него и така. Тоест няколко нива за извеждане на кой истинския магнит и какво в този магнит. Друг магнит за действие при мен всъщност е ходенето на работа, естествено срещата с клиенти, влизането в тренинг залата, ново обучение за познат клиент или правенето на обучение, на познато обучение за нов клиент. И общо взето тези неща, които лично на мен всъщност ми действат като магнит. Въпросът е да идентифицирате кои са нещата от вашата работа, които ви действат като магнит. И какъв е смисъла, нали, въобще да изведа тази тема? Ами, това, което забелязвам всъщност по себе си, е, че тогава, когато идентифицирате кои са магнитите за вашите действия, действията се получават много лесно, почти автоматично. Тоест няма го това, нали, пак има някаква така, има един момент на преодоляване на някакво съпротивление тогава, когато примерно не е правилният момент или имате други неща, но тогава на помощ естествено ви идва дисциплината, личната дисциплина. А какво означава дисциплина? Дисциплина лично за мен означава да правите нещата, т.е. тогава, когато е необходимо да проявите дисциплина, да правите нещата, които не искате, за да постигнете целите, които искате. Това е както, нали, в началото на подкаста. Нали, ако не съм напълно се събудил, ако не съм си изпил цялото кафе или тогава, когато правя подкасти, които са някъде из страната и може да е шумно около мен и всъщност не е подходящо, но всъщност дисциплина, т.е. имам причина да се откажа да не го направя този запис, но въпреки това дисциплината да направя, да преодолея, нали, тази нагласа да пропусна записа за деня, идва дисциплина. Защо? Т.е. да направя нещо, което не искам, за да постигна целите, които искам. Кои са целите, които искам? Е всъщност да точно това, да преминам през този процес на докосването до новата фабула. И да се подредя деня, мислите и така нататък. Естествено, магнита за действие е интересно на първо място да си го идентифицирате за вас. И това няма да бъде еднократен процес, но още повече, мисля, че още по-важно в вашата роля като ръководител на екип да помогнете на екипа си да идентифицират индивидуално кои са магнитите за техните действия. Кои са нещата, които вашите хора правят с или по-скоро благодарение на това, че има някаква мощна магнитна сила, нещо, което ги привлича. И сега, при някои може да бъдат нещата, които се правят в момента, но за някои хора това може да бъдат неща, или които прави някой друг, или неща, които абсолютно никой не прави в вашия екип или във вашата организация. И всъщност това е и основното послание на епизода. На първо място да поработите и да изследвате кои са вашите магнити за вашата работа, но в същото време да поработите малко и с екипа си, може би поначално с един-двама човека или пък защо не и с целия екип, просто за да изследвате тази концепция, кои са нещата, за които ви привличат, има естествено гравитационно поле, от което може да се възползвате и да насочите вниманието си там. И благодарение на това всъщност да дадете по-голяма добавена стойност от една страна за себе си, но и за хората, с които работите. Това беше епизодът за днес. Каня ви още в рамките на деня, или дори буквално в рамките на първите 5-10 минути след като слушате този подкаст, да си идентифицирате един-два магнита, кои са нещата, които автоматично, само като си помислите за тях и ви се прииска да действате. Запишете си ги. Обикаля да направите същото нещо и с някои хора от вашия екип. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!